Здравейте, аз съм Елена от група Рива и поканя на 14, 15 и 16 юни на Радио Парк Фест, организиран от БНР. Феста ще се проведе на голямата поляна в Южния парк, а ние с Ива ще запием на 15 и ви чакаме малко по-утрано, за да може да пинем преди това, за да може настроението да е незабравимо. На здраве!